Плаж Черноморец. Плажът е разположен на юг от рибарско селище Фичоза до Пашадере с дължина почти 2 км в близост до вилна зона Ракитника. Гората в близост, чистите води и пясък привличат много почиващи и търсещи спокойствие далеч от градския шум. Местата за гмуркане, закътаните места между скалите също имат своите почитатели. Честа гледка са рибарски лодки или моторници, излезли на разходка покрай живописното крайбрежие. Плаж Черноморец не разполага с шезлонги и чадъри, но в близост има място за храна и напитки.